по който са се подредили двата състава, центриране в наказателното поле. Топката е изчистена. След това удар на Йовов. Това ще бъде ъглов удар. Реагира на това, което се случи. А от тук виждаме, че много правилно решение на главния съдия. Правилно решение на асистент арбитъра. Закъсня с централните защитници, се пренасят пред вратата на Левски. Ваня Джаферович и Владимир. Отново грешен пас на Орлин Старокин. Доста станаха грешките му при изнасянето на топката. Сега много големи проблеми за Берое. Възможност за Йовов. Удар към вратата и това е гол. 1-0. И отново в същата зона, в която два пъти Владимир Гаджев беше оставен непокрит. Този път там се озова Христо Йовов. И той имаше толкова много време, че успя да си спре топката, да се огледа, да прецени позицията, на която е застанал Ивайло Иванов, и да стреля неспасяемо в неговата врата. 1-0 за Левски. В 33-та минута Христо Йовов открива резултата. Това е неговият четвърти гол срещу Берое. Христо Йовов е единственият футболист от сегашния състав на Левски, който е вкарвал на Берое. Ето, че го прави отново. Вижте, уважаеми зрители, каква дистанция между него и останалите футболисти на Берое. Повече от 5 метра бе радиуса, в който нямаше противников състезател около Йовов. Наистина и самият Христо Йовов изигра по най-добрия начин това положение. Като опитен футболист успя добре да прецени ситуацията, в която се намира, да не бърза. А тя е свободна. Гаджев центрира точно там. Джаферович обаче успява да дублира. След това възможност пред Йовов. Няма засада и това е гол. 2-0 става резултата за Левски в 61-та минута. Йовов бележи втори гол в матча и прави резултата 2-0. Много хубава атака на Левски, която беше изнесена от няколко двойни подавания с участието на Сержиньо Грин. Много мъдър ход и на Гаджев, който усети липсата на Зафиров в центъра на отбраната на Берое. Насочи топката именно в неговата зона. И след като тя не беше добре изчистена, Йовов получи перфектен пас от Младенов. Да видим още един път на повторение тази атака. Ваня Джаферович скочи високо, но не успя да изчисти топката. Младенов върна топката във вратарското поле. Там непокрит беше Йовов, за когото остана просто да я насочи във вратата. 2-0. Този гол обаче в основата си беше изграден много по-рано при изнасянето на топката от наказателното поле на Левски с дейното участие на Сержиньо Грин. Ето това е голямата полза за Левски, когато Пенев перфектен пас на Иво Иванов към Дъсли Мюллер. Още по-добре холандеца пресича през центъра. Успява да намери Младенов в наказателното поле. Удар към вратата на Берое успява. 89-та минута. Корнер за Берое. Там нова възможност пред Зафиров. Удар към вратата и това е гол. Просто бяха пропуснати. Ето, че при поредната колективна грешка в отбраната на Левски. След статично положение оставя Владислав Златинов на отлична позиция.